Казване Кирил Петков. Колеги, моля ви за тишина в залата. Колеги, моля ви за тишина в залата. Уважаеми господин председател, уважаеми народни представители. Това, което чухте от генерал Атанасов, ще бъде най-голямата грешка, ако го видите като молба. Вие не разбирате ли, хора, че в политиката, както и в живота, най-важното нещо е да си спазваш думата. Най-важното нещо... Най-важното нещо, всяко свое действие да го правиш не от страх, не от алчност, а от чувство за дълг. И колеги, няма да влизам въобще в преговорни процеси, 20 дни дискусии. Има нещо много просто сложено на масата. И има едно споразумение, в което се изисква реформа на правосъдната система не на хартия, не с хиляди реплики, а реално. Реално през един прозрачен процес, през който целият български народ да бъде свидетел, че България може да има правосъдна система, която да отговаря на никой, освен на обществения интерес. Всички българи вече научиха, че регулаторите, така наречените регулатори, от тях зависи дали ще има монополи в магазините, дали ще има, каква ще е цената на тока. Всичко това е сложено в това споразумение. И в това споразумение няма разделяне, делене, взимане. Има прозрачен процес, през който всички български граждани да могат да видят как се избират тези хора. Не да са майки, не да са бащи на депутати, а да са чисти хора, които да защитават обществения интерес. В това споразумение, дами и господа, има темата за службите. 30 години тези служби работят за нещо друго, освен за сигурността на българските граждани. Вие ги хвалите, онези ги казват, че са били добри. Какво постигнахме? Всеки шпионин, който е хванал на българска земя от нечия друга служба, е сигнала дошъл. Освен в интриги, освен в фалшификации, освен в доклади преди избори, така че да скъсат 500 000 гласа на българския народ и всякакви други интриги, те да не са постигнали много. Хора, ако тези три институции не бъдат поправени, независимо дали вие се изказвате още 200 пъти, или вие ще взимате думата 58, вие сте от 30 години в тая игра. Не сме постигнали това, което трябва за една нормална европейска държава. Не сме постигнали това, което трябва за една нормална европейска държава. И знаете ли откъде започва всичко? Започва всичко от чувството за отговорност, за спазена дума. Преди 9 месеца ние дадохме ясна дума. Не за 9-месечно управление, за 18-месечно управление. С единствената промяна ротация на премиерите. Колкото да не искате да си спомняте за това споразумение. Това беше споразумението, което беше направено. Не ви е харесало, ами да не сте го правили. Когато сте го направили, трябва да си спазвате думата. И сега, каква е разликата между предложението на 17 март, което беше отправено от Мария Габриел, само за ротация на премиерите, и това, което се случи сега от премиера Денков? Знаете ли каква е разликата? Единствената разлика е това споразумение. Имаме ли воля в тази зала
да направим реална стъпка напред за България или ще продължаваме да гледаме цирковете на Има такъв народ. Ще продължаваме да гледаме националните предателски изказвания на Възраждане. Ще продължаваме ли да си спомняме 30 години как нищо не сме направили тук за тая държава? Или ще се запретнеме ръкавите и ще кажеме: България може повече, България заслужава повече, и ще направим всичко възможно от чувството за дълг, не от чувството за страх, не от чувството за алчност. А на предателите в края на залата въобще няма да коментирам думите. Благодаря ви. Колеги, моля ви за работна атмосфера.